Здравейте! Намираме се пред София Франс Ауто, новия официален носител на Opel в нашата страна. За да ви представим най-новия продукт на германската марка Opel, Opel Mokka. Един изключително интересен кросовър в напълно електрическата му версия. Напълно електрическа версия, която в някаква степен споделя техниката с събратята си в новата огромна група PSA Citroën Peugeot DS. Новата Mokka обаче запазва напълно германската си идентичност по отношение на дизайна. Дизайна в външните форми, например, следва в някаква степен легендарната манта. Предната част на автомобила с цялостно оформление на светлините и на предната решетка, която в случая, разбира се, няма онези функции, която има при автомобилите с бензинови и дизелови двигатели, дават едно усещане за спортна динамичност, която беше характерна за Opel в 60-70-те години на 20 век. Цялата линия на автомобила подсказва за една специфична динамика и едно различно отношение към пътното поведение на тази кола спрямо нейните събратия. В крайна сметка самото оцветяване на автомобила, оформлението на дребни детайли като отворите за въздух подсказват ефективността, която този автомобил притежава. Когато представяме новата Mokka, трябва да споменем факта, че говорим за един кросовър автомобил, макар да има черти на оф-роуд събратия. В крайна сметка Mokka е само с предно предаване, няма версии с задвижване 4x4, с възможности преди всичко за едно особено комфортно пътуване на пътя. Когато представяме един електрически автомобил, разбира се, трябва да споменем специално специфичните елементи, които той има в изграждането на своята конструкция. При Mokka, например, разположението на батериите в задната част на колата води до едно известно намаляване на багажния обем до около 310 литра, тогава когато всички седалки са разположени в стандартна конфигурация, а особено любопитен е и начина по който се отваря задния капак, тъй като той не е стандартен и на най-малък брой колеги се налага да търсят мястото, от което да отворят задния капак, за да достигнат до багажното пространство. Отварянето става реално под бронята на автомобила. Когато говорим за дизайна на новата Mokka, за специфичните елементи в него, задължително трябва да споменем матричните LED светлини, с които се предлага този модел, които не заслепяват участниците в движението, които идват срещу нас, същото време увеличават светлинния поток към пътя, така че ние да имаме много по-добра визия за всичко това, което има пред автомобила. В същото време колата се предлага с различни джанти, също специфично конструирани предвид задвижването с електрическа енергия. В нашия случай моделът е с 18-цолови джанти, които, разбира се, хармонират изключително добре с двуцветното съставяне на външната визия на модела, защото говорим за избора на един екологичен зелен цвят с черен покрив, с много специфична характерна лайсна, която в някаква степен разделя двете половини на автомобила. Всички тези комбинации биха могли да бъдат различни според желанието на клиента. Батерията на автомобила е с капацитет 50 кВт-часа, зареждането и би могло да се извърши на бързозарядна станция, 100 кВт в рамките на 30 минути да се заредят 80%. Разбира се, модела се предлага и с wallbox или дори с възможност всеки един клиент да си зареди автомобила от контакта в дома. Стига, разбира се, да има и достатъчно време за това, тъй като това зареждане става значително по-бавно. Пробега с едно зареждане по стандарта VLTP е 324 км, които, разбира се, се достигат не съвсем лесно с едно специфично каране в
най-вече еко-режим, защото автомобил има различни режими на движение, за които ще говорим малко по-късно. Задвижването на новата МОКА е от синхронен електродвигател с максимална мощност 136 конски сили и 260 ньютон-метра въртящ момент, но автомобил работи в три различни режима. В еко-режим, при който реално максималната мощност, която се използва, е приблизително някъде около 80 конски сили. В режим спорт, когато се използва цялата мощност на задвижващия електродвигател, 136 конски сили. И в режим нормал, когато приблизително се работи с около 110 конски сили. Това е една много интересна технология. По този начин работата на автомобила е възможно най-ефективна. Това, което трябва да отбележим също така при използването на енергията, е изключително добрата възможност за рекуперация на много сериозно количество енергия по време на движение с натискането на бутона B. Реално не е необходимо дори да използвам спирачния педал в една огромна част от ситуациите, в които попадам, защото регенерацията е толкова сериозна, че реално автомобила намалява и спира, без да е необходимо да докосвам стандартния спирачен педал. Поглеждам към изключително елегантно оформената централна конзола. Тя е с пианолак, без върху нея да стърчи характерния лоз за смяна на предавките или за смяна на режима на движение. Дори всичко е с едни елегантни бутони. Интересно е и това, че може би толкова елегантния начин на оформяне на този панел би могъл да доведе в продължителното използване на автомобила до евентуално износване, защото колата е съвсем нова, която имаме за тест, и въпреки това върху нея вече има някои дръскотини върху тези специално поставени панели. Като цяло те са в хармония, обаче, разбира се, с централното табло, което е изключително авангардно конструирано. Зад вулана, пред очите ми, е 12-инчов виртуален клъстър, информацията върху който би могла да се променя, разбира се, чрез бутоните върху вулана. Вулана е типичен за Opel с разположението на контролните прибори за управление на звука, за управление на круиз контрол и всичко останало. Дясната част на този панел, също прекрасно оформен с пиано лак, се намира изображението на навигационната система. То може да бъде с диагонал 7 или 10 инча и, разбира се, избора на Navi Pro или на Navi, самата навигационна система, с която е оборудвана конкретната кола, води до съответната промяна в цената. Примерно, самата основна версия на навигационната система е с добавена цена над основната при Opel от приблизително 1500 лева, 2500 лева е Navi Pro, която е с постоянна връзка и апдейтване на информацията в реално време. Така че дава една много по-точна картина на човека, който се намира зад вулана, за онова, което се случва на пътя пред него. Понеже споменах, че това са допълнителни утежнения към цената на автомобила, трябва да отбележим факта, разбира се, че електрическата МОКА е с стартова цена от приблизително 67 000 лева. В нашия конкретен тестови автомобил цената вече надхвърля 80 000 лева. Това са едни доста сериозни ценови нива, разбира се, но не веднъж е ставало дума, че в България, за съжаление, няма никакви допълнителни поощрения при закупуването на напълно електрически екологичен автомобил. Особено интересен вариант за предоставяне на информацията на централния панел, следя внимателно начина, по който се използва електрическата енергия, начина, по който се движи автомобил като скорост, разбира се, спрямо пътните условия. Естествено, има и
доблащ на информацията от навигационната система. Автомобилът е изключително добре оборудван като системи за сигурност и подпомагане на водача и при скорост от до 30 км в час, например, е в състояние да спре без моята намеса тогава, когато възниква опасност от евентуален инцидент на пътя. При скорости над 50 км в час, пък скоростта намалява рязко при използване, разбира се, на авангардната система и добавянето и в оборудването на МОКА, авангардната система за круиз контрол. Разбира се, има много високо ниво на възможности за свързване на колата с околния свят, много възможности за помощ при паркиране, за помощ при управлението на автомобила. Разбира се, колата следи поведението си в пътната лента. Във връзка с нивото на оборудване на автомобила, разбира се, трябва да споменем възможността за използване на 180 градусова камера в задната част на колата, която дава една чудесна визия и помощ при паркирането на автомобила. Това, което прави впечатление веднага при сядането в автомобила, е изключително приятното усещане върху седалките. Седалките са една от специфичните разработки на Opel в МОКА с, разбира се, доказани качества от германските институти, които се занимават с изследванията в тази област, от една страна. От друга страна, факта, че бих могъл да настроя седалката си в много различни варианти, в съчетание с също доста сериозните възможности за регулация на волана, осигурява едно много добро позициониране в колата. И естествено, от тук проистича едно приятно пътуване. Вероятно най-впечатляващата характеристика при движението с новата електрическа МОКА е тишината в купето. Мисля си, че действително всички електрически автомобили са доста безшумни, но германците са поставили специален акцент върху изолирането на шума от движението на колелата. Все пак мисля, че сме с зимни гуми, те са малко по-шумни, тъй или иначе, но напълно е изолиран външния звук на движението на автомобил и звука на въздуха, както и този от окачването и останалите елементи в движението на колата до салона. Т.е. вътре има една много комфортна, много приятна атмосфера по време на нашето движение. Като пътно поведение прави впечатление, че МОКА е една идея по-мека, по-приятна като возия в сравнение с стандартните разбирания за пътно поведение на германски автомобил. Разбира се, това може да е пряко свързано с общата платформа, която колата споделя с френските си събратия, но все пак има известна разлика. Управлението е прецизно, мисля си, че също е в някаква степен по-скоро градски и приятно ориентирано, отколкото за остро управление на колата, защото нейният характер просто не е такъв. Автомобилът е наистина по-скоро приятен, лек за управление, макар че теглото му е с 300 кг по-голямо в сравнение с стандартните версии на МОКА с двигатели с вътрешно горене. Факт е също така, че динамичността не е изключително характерна за този автомобил. Ускорението от 0 до 100 е 9 секунди. Но в същото време консумацията на електрическа енергия е доста добра, между 17,5 и 18 кВт-часа на 100 км. МОКА наистина е един по-скоро компактен градски кросовър, защото дължината на автомобила е малко над 4 метра, 4 метра и 15 см и определено е автомобил по-скоро насочен към млади семейства, към не толкова
големи фамилии или пътуване на 4-ма възрастни. Защото на задните седалки не мисля, че има достатъчно място за пътуване на 4-ма или 5-ма възрастни пътника на дълго разстояние. Има един елемент, който е пряко свързан с дизайна на автомобила. Свиването на задните стъкла е твърде голямо, т.е. намалява се осветеността от една страна. Погледа към случващото се около колата също не е изключително голям. Но все пак си мисля, че на задната седалка по-скоро биха могли да пътуват на по-дълго разстояние предимно деца. Благодаря ви за вниманието и интереса. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube и ще се радваме да получим вашите коментари за новата мока.